Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които ни изпращате. Георги Колапсазов, доколкото виждам, изпраща няколко въпроса, които са с различна тематика. Дали са задължителни вакцинациите за всички пилоти във Формула 1 и за публиката по време на състезанията? На първо място пилотите се състезават, разбира се, за да влезат в някои държави, всички трябва да са вакцинирани. Знаете какво стана с пилота на медицински автомобил в последните състезания за миналата година. Той нямаше как да бъде Ван дер Мерве, да бъде част от кервана на Формула 1, за да влезе в Обединените арабски емирства, тъй като там не допускат хора, които не са вакцинирани. Публиката не е задължително да бъде вакцинирана. Голяма част от състезанията, пак ви казвам, ако отидете в емирствата, просто няма как да влезете, ако не сте вакциниран. Но, примерно, по време на холандската гран-при, на нидерландската гран-при миналата година, имаше хора, които влизаха без да са вакцинирани, но правиха тестове. Така че по принцип цялата формула е вакцинирана. Влизането в падока по време на тестовете в Барселона през пролета стават след тестове, след показване на сертификата и всичко останало. Целта е максимално да се избягват събития, като тези, които спряха, примерно, Себастиан Фетел от участие в първите състезания, Дани Рикьярдо от каране в тестовете, защото максимално трябва да се избегне възможността някой да бъде заразен. Хамилтън миналата година в финалната фаза на шампионата, примерно, се беше самоизолирал, така че действително да не пострада в тази битка с Макс Верстапен от нещо подобно, което едно състезание край лишаваше един от двамата, примерно, възможността да се борят за титлата. Публиката по принцип на всяка една писта вече, нали, има конкретните изисквания в държавата, но мисля, че постепенно и мерките се отпускат навсякъде, така че и само с сертификат, с направен PCR или дори може би с някакъв антигенен тест на място, хората ще могат да влизат на състезанията през настоящия сезон в Формула 1. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.